По повод Деня на християнското семейство, екипът на читалище Труд и постоянство в Челопеч откри изложба «Спомени от старите снимки». Експозицията пренася посетителите в близкото и по-далечно минало и разказва за развитието на културната дейност в селото. Обособени са няколко тематични сектора. Има обособено място с вещи, ръкописи и снимки на видния писател Харалампи Харалампиев. Има сектори с стари снимки от развитието през годините на читалищните групи и състави, танцовия състав, духовата музика, дудочарската група, хоровото изкуство и театралния състав, който към момента не работи, но предстои да възобнови дейност. В изложбата намират място и стари ленти от училищния живот на младите тогава. Интерес предизвикват изложените стари вещи и пособия от бита и облекло. Има носия от преди 100 години, дарена на читалището. Други автентични облекла и вещи, като чорапи, бъклици, налъми и много други. Заслужено в експозицията намират място още снимки от отбелязването на празниците в Челопеч, като Иванов ден, пеене на пръстени, сирни заговезни и характерните за празника кукерски маски. Читалищните служители са обособили и специален щанд с стари снимки от минното дело в селото. На тях могат да се видят околностите на мината от онези години и работниците там. Посетителите на изложбата имат възможността да се върнат назад във времето, да си спомнят за живота, за бита, културата и традициите в Челопеч. Могат дори да разпознаят от старите снимки свои родственици и деди. Младите пък имат възможността да научат за ежедневието на своите прародители. Експозицията ще бъде достъпна за посетители до края на седмицата.